Здравейте! Днес се намираме в град Ловеч и имаме честта да инсталираме първата батерия с течно охлаждане на Huawei в Европа. Тя се характеризира с 215 кВт капацитет, 107,5 кВт изходна мощност и най-високия коефициент на полезно действие на пазара. Тази висока ефективност се дължи на хибридната система за регулация на температурата в батерията и също така се използва температурата от термалните загуби на електронните елементи в нея. Системата се управлява от SmartLogger 3000C, който има възможност да управлява до 50 батерии, а ако се добави фотоволтаична система, има възможност да управлява до 20 батерии с 30 фотоволтаични инвертора. Батерията е присъединена към съществуваща фотоволтаична централа с номинална изходна мощност 200 кВт. Ще се използва основно за обезпечаване потреблението на печатницата, върху която е изградена системата. Батерията идва фабрично сглобена, което води до скъсяване процеса по инсталацията и редуциране шанса за грешка в сравнение с предходния модел, при който бе необходимо асемблиране на всички компоненти на място. Периода за възвръщане на инвестицията възлиза на под 7 години след проверка на потребителския профил на клиента и генераторния профил на изградената фотоволтаична система. Реализирането на проекта е извършено изцяло от екип на Solaris Energy Investment със съдействието на Photomate, които оказаха безценна помощ по верификацията на целият инсталационен процес. Съвместната работа на двата екипа доведе до пробив на европейския пазар с първото въвеждане на такава система. Photomate – умна енергия за по-добър живот.